827 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие, с 55 повече от вчера. От направените 15 656 теста, процентът на положителните е 5,3. Ден по-рано потвърдените носители на инфекцията бяха близо 6%. В Шуменско са установени 13 нови случая, показва Националната информационна система. За изминалите 24 часа в страната са починали 36-ма. Така общият брой на смъртните случаи достигна 8916. Излекуваните за последното денонощие са 868 души. В болница остават 2818 пациенти, от които 281 са в интензивни отделения. В Шумен вакцинираните вчера са 48, като втора доза е поставена на 138 желаещи на първа линия. Общият брой на имунизираните в областта достигна 591. В страната вакцинираните с първа доза вече са 29 122, а втора е поставена на 5455 души.